се казваш ти? Йордан Христо Христо. Преди 10 месеца съм те прегледал. Да, март месец миналата година. Така, какъв проблем имаш? Какво лекува? Проблема ми е стомаха ме боли. Даже във Враца на утарата и ще да ме подложат. И доктор Вълов каза, имаш вътрешно някъде хирургически. Добре, оправихме ли стомаха? Стомаха от тия, дето ги пие, горе-долу, горе боли. Така. Сега явно, че нещо даде ми за черен дроб. Да. Даде ми за бъбрици, така. И ми давахте за щитовидната жлеза, там да. Сърце и така. Да. Тия трите вида съм пил. Доволен ли си? Доволен си. Добре, благодаря ти много.